Здрасти, здрасти! Far Knock Blinder. Малко късно в пролетта за впечатление от Far, при положение, че сега почва се оголемява деня, но нощта никога няма да избяга. Така, 90 секунди и започваме. Сухата статистика. 180 грама, изключително малък, 1300 лумена, 80 евро в момента в Bike Discount. Доста добро качество срещу кинти и грам, които плащате. Три стабилни режима, три мигащи режима, плюс daily flash и така нататък. Какво още е готино да се знае? Има супер маунтове, силиконово, то е стандартен, нали, ясен е. Ползвам го с карбоново кромило, така че няма проблеми. И този, който е ценния, така наречения GoPro mount, може да се абне на под гармина, може и на каската, което е всъщност най-ценното, защото на каската го слагате и по този начин е като водещата светлина в тези нощни такарания. Аз лично използвам другия, който ми е на кромилото, и този като водеща светлина от каската в завоите. Супер е, 1300 лумена е предостатъчно. Изключително светъл фар. Може да видите. Наистина много, много добра светлината. 5 мА е батерията. Те пичове твърдат, че час и половина ще издържи на най-силното, но аз съм по-консервативен, казвам час и 10 и 15 минути максимум, и то ако е добра температурата и не прегрее. Това беше всичко. Силно ви го препоръчвам, когато е... Само секунда. Силно ви го препоръчвам, когато е намален. На 80 евро е направо по-днешки обир, така че взимайте. На 130 в никакъв случай. Има по-добри. Чао, чао.